ти какво рисуваш сега? Каква ценност ще ни изобразиш? Ключове. Ключове. Ключовете, за да изобразиш кое? Коя от тези 7 ценности? Как се казваше? Отговорност. Отговорност. Добре. А как точно ставаме отговорни с ключовете? Като какво правим? Отключваме вратата. Отключваме и заключваме вратата. Добре. Когато отидеме някъде извън вкъщи. Да. Добре. Раде, а ти? Каква е твоята идея? Свободата, рисуването на всякаква свобода, като съм направила рамка, която трябва да се придържаме и вътре ще нарисувам балон. Така. И това е. Добре, значи идеята с рамката е именно за да не бъдем свободни, а да има нещо в рамките на което да сме свободни. Супер. Яница, твоята идея каква е? Покажи ли сте с рисунките? Красиви деца. Ауч. Ние сега да... Леле, Елка влезе. Искате ли да ви снимам? Добре. Цялата група. Яница? Снимай. Яница. Я кажи сега. Да, с телефона. Аз немам... Леле, Елка, изчакай, че правим едно клипче. Яница, какво искаш? Ти сърце. Сърце, за да изобразиш кое? Коя Това се ценност? изразява с сърчице. Любовта. Правилно. А ти, Дани? Много обичаш. Аз рисувам снежен човек като общо действие на деца, които са направили заедно снежния човек. Чудесно. Тоест, общо действие. Общо действие е твоята любима ценност. И аз това, което искам да нарисувам е сърчице в проява на любов към един специален човек.